се измъкнах от тези ченгета. Ох. Трябва да си взема душ и после да се облека. И мисля да си почина малко. Не съм се чувствал така добре. Най-накрая се облякнах. Ще си взема нещо за хапване от хладилника и ще седна пред телевизора, за да се насладя на картината на него, неговата личност. О, Джеки Чан и Брус Ли! Неочаквано добра комбинация. Шефе, затворникът е избягал. Опа, сложил съм пресидяла с устройство на гърбо. Може да го открием навсякъде. Ау! Чакай! Чакай! Защо дойдохте в моята къща? Защото ти си срядва. Няма да ме хванете жив. Хвани го! Няма да ме хванете жив. Отново се измъкнах от тези куки, но следващия път трябва да ги пречукам!